В Разград наградиха петима ветерани от войната с юбилейни медали за принос в борбата срещу хитлерофашизма. Заместник-кметът инженер Любомир Цонев откри церемонията, като изрази благодарността на обществеността към ветераните за това, което са направили преди 70 години по фронтовете в защита на отечеството. Той връчи на петима ветерани български отличия от името на Националния комитет за честване на 70 годишнината. Да ви благодаря лично на вас за това, че тогава и до сега вие отдадахте голяма част от себе си в тази жестока война и успяхте да устискате и да доживеете и до тези съвременни времена, за да ви се радваме и вие да радвате хората, които са ви изключително благодарни. Петимата отличени ветерани са Марко Стоянов, Димитър Дачев, Живко Енев, Георги Василев и Неделчо Дамянов, най-младия сред наградените на 91 години. По време на церемонията бяха връчени юбилейни медали на активисти на Съюза на ветераните, дали приноса си за популяризирането на информацията за фронтоваците и за тяхното участие във Втората световна война. След толкова години ние трябва да си спомним за това, което и те са направили и са участвали във войната, за героизма и примера, който е имало преди тях. За това, че все още има и че можем да се срещнем с тях и да им благодарим за това, което са направили и да благодарим на ръководството и на ръководството на областния съвет на ветераните от войните в нашия град за удостояването ни с тези юбилейни медали, защото това е един хубав спомен за съвместните дела и усилията, които сме положили. Към активистите бе изказана и благодарност за приноса им в обществен план да не бъде забравено делото на местните ветерани, участвали във Втората световна война.